Здравейте, ютубери! Знаете кой съм аз пак? И сега реших да снимам по на друг герой. Моля, бързо ще направя един клип, защото имам ще имам гости. Реально. Той герой ми е магиосно 32 лева. Аз като 32 лева. Се субърка. Само нещо да видя. Така. Антва стихиите видим, че е за 40 лева. Добре хора. Ние сме младши интервю, вау. Сега, аз съм играл по герой от няколко месеца. Добре. Дявам ли? Мисля, много бързо трябва да направя клика. Ще чакам да си на гости. А не искам да си изпусна гости. А, то пъдете, но много. Така че ще въбравя 1-20 минути. Колко години сгради, мама. Аз ще игра с един мой приятел, ако с мой съученик като Minecraft Killer. Ще играем. Ми, ще ви покажем с Minecraft. Да, пак съученик, ама не Minecraft Killer. Поре старче на друго, пак той е 38 левел горски. На 35 левел разбрах, че печелите вижте се напълчат. Метеора. Това метеор или една огнена топка. Та огнена топка, като се изстреля, излита нагоре и удря в земята с цяла сила. Знаех какво е това, защо да го знае. В момента ми, а за другия ми профил 40 лева, там всичко ми е на... О, дами и господа, магическа акулитна мантия. Дами и господа, това се нарича акулитна. Това ви трябва доста, не ви трябва доста, ама за мен ще се гърсти, защото съм малко.
Здравейте, кога не съм играл, колко къде си начи. Ще покажа бе, ако не знае. Да. Я си взема надежника за нас, че лево ми го брали с бабулката. Кой пак? Дами и господа, може да отидем да убием Калис. Като съм го убивал, един път го убих на мисия. От тогава, бай-бай. Ти ме не навестите му просто. Гледайте, дами и господа, колко мед ви дава. Тук е доста мед ви дава, също. Трябва да си ходя там. Така. После ще ви покажа на мед. Един друг мой профил имам 50 или няколко гледа. Много добър. Прекалено много добър. И ми помага. Ама аз искам да ми намери приятеля ми. Да ми намери, не да ми направя, да ми намери какъв профил. Добър. Да. Ето Калис. Намечени тук, независи. Може да е на друго място, не ноше на друго. Пълно, кога да се намече. Не съм изсвикнал. Добре, ой, виша съжес. Виша се. Поред мен е вече в затвор на душите. Просто сега не искам да ме да му мога. На матиосника е най мисля, че след поред мен и след според други мои приятели. Матиосника има силни атаки, но не е не е много голям живот. Това си е така. Първо, защото магиосника носи манти. И то си е така. Да. Добре, само ще убия Калис и ще спирам клип. Да, е тук, там господа, е там края Калис май. Ами, аз ще ви покажа Калис. Пробвам да го убия Калис. Аз ако съм с дракон от Япон, но ние спукам просто. Няма шанс. Тук съм оцелял. Имах друг профил с 19 левел. Магиосник, ужасно слаб. Знам. Мамо. Аз гледам, че се Калис. Гледния дракон не съм го, гледния глас не съм го виждал, но никакъв. Гледах, един мой приятел ми каза, който пак ти гледа на са. Каза, че те има 40 левел, но не могли да победат този последния дракон 40.